Здравейте хора, аз съм Метатометите и днес играем Майнкрафт оцеляване за трети. И исках да ви кажа, че ако чуете по-слабо звук преди това, защото ползвам сегашните новите мишка и клавиатура. Така че малко събрах недър камъни, но като цяло да. Така, сега искам да ви кажа. Отивам в недъра да събера недър кварц, както вижте събрах малко. И ще се върна, когато успея да събера 10 недър кварц. Хора, тъй като не успях да намеря недър кварц, го търсих 10-15 минути. Видях ли това нещо тук, което са 10-15 пигмана в едно. Така че, ако исках просто да се посмея. Сега вече наистина. Извинете, че всъщност дори не съм търсил кварца. Просто малко вискал бих една лъжичка. Така, сега. Какво искам да направя с този кварц? Значи, ако открия сиящ камък, искам да направя. И ако успея да открия слайм байом. Не ми се стичай! Не, мама ти! Отървахме се. Така. Сега ще запуша първо тази лава, защото ме е страх. Ето там. Тук още тече. Тук. И лавата спира, нали? Да, спираш. Спираш един чибой. Не! Добре, тук виждам, че се тече в моята дупка с кварц, за кварц. Така, какво правим сега? Във всеки случай си говорим с този приятел, нали? Що му мускаш мендил. Добре, и сега търся сиящ камък. Така че ще се върна, когато всъщност намеря този сиящ. След кратка пауза открих това нещо. Така че същото всъщност ми е най-близкия източник. Имаме лава блокове, ще си ги взема. Тъй като играем на 1.10.2, имаме и някои интересни блокчета. Така. Мисля, че лава блока може да осветява, но не съм сигурен. Сега, тук е една система, която не съм сигурен дали ще проработи, обаче ще се опитам да направим нещо като чадър. За да може дори да щупа глеостоуна, той да не падне в лава или на земята. Сега тук разпростирам още. Като цяло трябва да направим един кръст. Каква област? Сега, какво имам предвид? Трябва сега този начин да работи. Това нещо, тази идея да работи. Добре, не падай. Трябваш ми жив урод. Добре, от тук ще пуснем още малко. Така, като цяло, мисля, че поредицата е добра. Така, искам да следващият епизод. Извинете, просто лекичко се обърках. Така, сега. Това много къвто място се намира. Така. Оп. Ето ли ние в Майнкрафт имаме собствена гравитация. Сега, тук чупим. Нищо не падна на земята. Окей, елате. И така. Няма се навече. И падаме надолу. Така. Между другото, много интересно е, че ако сте по-нови в Майнкрафт, може би не знаете, че от този адски камък може да се направите тук. Yes. Такова нещо, знаете ли колко търся? Да е дребна, ама гадна. Що не ми дропна MacBook Рембата, панар. Така, както виждате, тук е доста не е точно хубаво, бе. Фада сте. Как се опарих. Добре, връща се, когато си намеря порталя. И ще се видим. Съжалявам, хора, но съвсем за секунда забравих, че трябва да взема и някой друг магма блок. Така че ще си изкопая малко.
Но ще се опитам да не ги докосвам, тъй като, ако знаете, те правят демидж. Паркур мастер. Паркур мастер. Съм паркур мастер. Така, тук си купая малко блокове. Така, тук се взех. Така. Много интересно за малко блоковете е, че мисля, че можеха да се крафтват. Не съм сигурен. То оставаше малко блокове без малко. Така, живата ирония, брат. Живата ирония. О, шит. Стигнахме до обикновен недър камък. Ще е много тъпо, ако съм метна в лавата, така че ще е да пушат. Нали, тук няма да стърне повече лава. Няма. Супер. Ох. Не искам да се допирам до това нещо. Чипари. Добре. Явно, че магма блока зачупи по-лесно дори от недър камъка. Не знам. Напишете ми дали е така. Защото според мен е, че магмата се троши супер, че магма блока се троши супер лесно. И като ми се строши. Твоето маленце нещастно. Колко демидж ми прави това нещо, просто не, това не е библейско, човек. Не е библейско. Добре, да видим. Сега съм насам. Добре, опа! Не. Къде си, гадино? Шамреш, Много интересно в нея речи, когато гледате в най-страни. Не! Махни се! Остема! Не! Мама. Не! Шибана auto-jump! Ай. Махай се! Няма никой. Родиня. Отдървах се. Падарас. What the fuck, това беше... Знаете как auto-jump за малко не ни погуби. Взимаме си... Мъртъв пясък. Копаме. Мащам се. Добре, аз тогава да взема да си избия шута от тука. Сега... Тука имаме магма. Бог, дай ми магма крема. Тапак. Само XP. Това съм съгласен. Добре, мисля, че загубих. Ще се върна, когато успея да се намеря